some rock and roll. Здравейте хора, ние сме AEM Gaming. Това е първи епизод на Ironcraft. Аз съм Мишо, а това е Алекс. Кажи здрасти, Алекс. Здрасти, Лен. Окей. Дай Сега по- ще правим? да ги разделим в нашата къща. Кажем. Окей, изчакай малко само. Значи това са нашите стаи. Това е на Алекс, която още не е обзаведена. Ще ги заведем в по-далечните епизоди, както и моята. Окей. Тук се чесят с... Това обсидиан ли, бе? Моля? Това обсидиан ли? Да, сложих Добре. и ще го довърша после, че сега му мърза. А това там долу е нещо като ходене с честове. И дай да ходим към къщичката на дърво. Окей. Или по-скоро стрикте с барем на дърво, както ги наричам аз. Але още не сме се качили. Аха, окей. Добре. Опа. Пак. Да ходим. Обаче трябва да оправим пътя, защото някакси е много смотно. Ще е малко. Да, това е много високо. Принцип. Нанте до тук го сте. Чакай. Добре. Вот има някоя резиденция тук. По дяволите. Добре. Ходим. Не е много яко, ама айде. Колко за късичка на дърво. Ето я. Ако искаш после да направим легло тук. Аз дори сега мога да направя. Направим. Да, ще направя. Опа. А тук трябва да направим пещ. Ага. Имаш ли камък? Аз имам камък, ще на... Аз направих вече. Грешка. Окей, дай леглото да поставим и да бъде и така накъде. Майка моя. Защо не мога да поставя леглото? What the fuck? Защото е върху дърво, е. Служи камък или нещо. Дай. Чакай. Ще го направя някакси тук, може би. Опа, фак. Малко фейлвам този тип. Да служи камък. И сега пробвай. Окей. Готово. Еде. Мангал, и аз искам спа. Ами аз ще спълвай. Да набивай. Аре, давай. Yes, бе. Вижте. Не. Къде е леглото, бе? Опа, за малко близо. Ето го, чакай. What? Добре, сега да ходим да копаме. Аре. Май. Ще не напишеш холм. О, да, това ще забравих. Добре, натам беше миналата. Чакай да си включа... Айде. Пак ли за да мъж ходим? Не знам как искаш. Абе, да ходим и да... Офаре, без всеки речи е тъпо с него. Сега за какво ходиш? И аз не знам, човек. Няма нищо интересно. Май после да правим ферма.
А? What the fuck? What the Sorry, хора за правенето на малко, че имах Нищо проблеми. е. Абе, не на тебе. Абе... Говоря на хората. Ти човек ли си? Но и аз. Извънземно. Пак аз не... О, имам крада, супер. Не, айде. Ще ми да бъде яко да сега го изтриеш клипа. Не. Дай да купя малко и след това да оправим къщата. Говорих в нашите стаи по-точно. Да ги обзаведем, така да кажем. Добре, бе. Така да кажа. Окей, бе. Твоите епизоди по колко минути ще са? Не знам, поколкото искаме. Да, просто питам. Добре към 10, 15, 20 максимум. Защото аз сега имам още половин час на разположение, че трябва да пиша скапането домашни. Защото утре сме на Даскал, макар че трябва да има грипна, но просто в Руси са много ебани хората. Окей, ще оставя айрана и въглищата в честовете. Добре, аз съм да си обзаведа стаята ми. Ти какво ще направиш? Ами, аз съм го пошпита. Аре, това се. Малко смотеничка, къде има? Браво. Аз пробвах на GT-ато да снимам клипове. И какво Но там стана? се вижда на малък екран. Пък аз не съм си оправила сцените на OBS и когато снимам Minecraft на голям екран, ми се вижда черен екран. Забравих, че има една настройка, която трябва да я оправя. И с камтазията става. Не ги оправи с обсидиан. Брат, Защо как с обсидиан? брат, това си е моята стая. Кемкефма с обсидиан. Ти го намери обсидиан? От чест. Да. Ми. Да, твоя. Опа. Аз зато искам да ги заключвам, бе. Окей, ще оставиш за портал да направим. Не, то в Ironcraft си има портал, да има. Окей, дай сега. Не, тук да го направим портала. Къде стали в хола? Че... Нали... Тук не. Добре, бе, окей. Мич, първо имаш ли запалка? Да. Имаш, окей. Фак. Защо го сложих? Не. Искаш ли да има киркан? Да. Да. Чебезеска фелнах и го сложих. Ето. Thank you very much. Ще дам и сега само да го щупя това. Аре, побързо е. Айде да стара. Скапана кирка. Сега ще направя запалка. Бе. Окей. Значи, ти обсидиан, за да не фейлниш портала. Ти сега къде си за бога? Такова. Къде? Кажи го в стаята съм. Холма. Окей, колко... значи... Толкова обсидиан и напри портала. Другия... Ще го сложа... Аз не знам как се прави портала, бе. Дейба. Добре. Не знам колко нагоре, колко надолу, дейба. Добре, да, аз ще спомня да го направя. Да ти го дам ли? Кое?
Обсидиан. Обсидиан да ти дам ли? То май беше така. Или още едно навътре, не бях сигурен, но Елхам да е запалка. Не беше още едно. Абе, аз за всеки случай дай. Давай, идвам. Да беше още едно нагоре и още едно настрани. Що не може да се гори, бе? Именно, беше още едно вътре. Чакай, сега ще го правя. Само трябва малко търпение, докато го щупя. Алелуя, единя. И това да бъде за този клип. За твоя клип. Окей. Ние бяхме I Am Gaming и до скоро.